Днес ще ви демонстрираме изграждане на цялостна покривна система с керамични керемиди. Ще може да проследите всички етапи по монтажа на системата и да се запознаете с всички продукти, включени в нея. Разбира се, това е само една демонстрация, заснета в нашето студио, но всичко това може да се пренесе и на живо при изграждане на реален покрив. Дали покривът ще бъде с дървена обшивка или без дървена обшивка, последователността на работата е една и съща. Материалите, използвани в системата, също не се различават. Върху дървените ребра са заковани дъски, които покриват целия покрив и образуват неговата дъсчена обшивка. Следва разстилането на покривното дифузионно фолио. Неговата задача е да защитава покривната конструкция. Активната мембрана с влагопроменливи свойства осигурява защитата на дървената конструкция на покрива. Мембраната има основната функция да осигури защита от проникване на вода отгоре на покривната конструкция, както и да осигури възможност водните пари, генерирани от човешката дейност, да напуснат под покривното пространство. Различните мембрани имат различни параметри на водонепропускливост. Това осигурява възможност, положени върху скатна конструкция, ако върху тях попадне вода, да я отвеждат по естествен начин към улука. Много важно свойство на добрите мембрани е да държат водните капки напрегнати, т.е. да не им позволяват да се разтелят и да попият. Паропропускливостта е друго важно свойство на мембраните. От човешка дейност на ден се отделят между 60 и 80 литра водна пара на човек, която по естествен път се натрупва в най-горните нива на жилищното пространство. Ако тя няма път да напусне къщата, това би било пагубно за микроклимата и конструкцията на покрива. Мембраните обикновено са трислойни, като двата външни слоя са за механична защита, а средният слой е работещият, водонепропусклив и паропропусклив. Средният слой обикновено е микропориозна мембрана, но вече на пазара съществуват и такива с активна мембрана, която транспортира водните пари по химичен път, чрез всмукване или дифузия. Този вид мембрани осигуряват още по-добра паропропускливост. Линк към пълното видео ще намерите в описанието отдолу.